Лондон с Александра. Защо българката не говори за тоталната хистероктомия? Поради срам или от страх? Какво ще кажат хората? Дали съм още жена? Всяка жена, минаваща през тази операция, предполагам се е задала и се задава този въпрос. Днес беше втория ми лайв на тази тема и ще продължавам да правя тези видеа, нищо че са различни от идеята за канала ми, защото преди моята операция аз търсих информация, но уви на български език няма почти нищо, за съжаление. Дами, вие не сте сами. Ако минавате през този труден период в живота си, говорете. Тази тема не трябва да е табу. И вие трябва да носите главата си гордо изправена, за да не ви падне короната. До нови срещи! Последвайте ме в канала ми.